технологични анализатори прогнозират, че между 2017 и 2022 година този пазар ще се разрасне многократно. Според експертите, разходите за хардуер, софтуер и услуги, свързани с киберсигурността, ще достигнат над 133 милиарда долара през 2022 година. Средногодишно те вече се увеличават с 9,9%. За 2018 данните показват потенциал за скок на инвестициите за онлайн защита до 92,1 милиарда долара. Най-много средства ще погълнат услугите. Там вложенията за гарантиране на киберсигурността ще стигнат до над 40 милиарда долара от общите разходи през 2018 година. Тенденцията е услугите да имат и най-много нужда от защита от атаки. Вторият по значимост пазар в киберсигурността е софтуерът. През настоящата година компаниите и организациите ще похарчат 34,4 милиарда долара за софтуер в глобален мащаб. Съединените щати са водещия пазар на решения за киберсигурност в света с голяма преднина спрямо останалите. Така само тази година в страната ще бъдат похарчени 39,3 милиарда долара за хардуер, софтуер и услуги за сигурност, сочи анализът на експерти. Apple отново е най-скъпата марка в света. Компанията е първенец в престижния топ 10 на Интербранд за 2018 година с оценка от над 214 милиарда долара. И ако можем да говорим за по-първо от призовото място, гигантът държи и него, вдигайки пазарната си оценка 16,4% от миналата година. Иначе технологичните брандове доминират на върха, 6 от топ 10 са в този сектор. На втора позиция е Google с 10% ръст и над 155 милиарда долара. Оценка, следвани от третите Amazon с впечатляващите 56% ръст и оценка от 100 милиарда долара. Компанията на Джеф Безос е и тази, която е записала най-голямо повишение за 12 месеца. Следващи в престижния топ са Microsoft с малко над 92 милиарда долара и Coca-Cola, която губи 5% до 66 милиарда. Netflix, Gucci и Louis Vuitton растат съответно с 45, 30 и 23% спрямо предходната година, но все още остават назад в класацията. Проблеми преди пускането на първата кола-ракета. Машината Bloodhound, която се надяваше да вдигне 1600 км в час, може и никога да не стигне до тестове. Сериозна спирачка пред амбициозния проект са финансовите проблеми на компанията, която стои зад проекта. Английската Bloodhound Program е изправена пред несъстоятелност и се нуждае от 33 милиона долара инвестиция преди да продължи с плановете си. Ако тя събере парите, скоростният автомобил ще атакува рекорда за най-висока скорост по земя. Компанията, която работи по несъстоятелността на Bloodhound, търси усилено потенциални инвеститори, но ако такива не се намерят, буквално до седмици проектът ще приключи безславно. Надежда все пак има, успокояват анализаторите. Фактът, че проектът беше доведен до толкова напреднала фаза, остава достатъчен повод голяма компания да предложи финансиране. А това означава и, че колата може да излезе на пистата отново в кратки срокове, само до няколко месеца. Екипът зад Bloodhound направи заявка да подобри сегашния рекорд от 1200 км в час, поставен от колата Тръст през 1997 година. Другата амбиция на технологичния гигант е колата ракета да постигне и рекордно ускорение – 320 км в час само за 8 секунди.